Росен, заповядай да представиш християнското семейство. Вярата трябва над людете днешни, болка и радост, да са пътеките лесни. Богородица с блага усмивка ги води в мигове страшни на семейни тревоги. Любов и уважение в домовете да има, всеки от другите обич да взима. Вярата в добродетелите да напътства, благочестието всяка къща да присъства. Майчините сълзи са болка дълбока, а бащината подкрепа и радост висока. Божията заповед за людете ли отрежда, пред родителската десница поглед се звежда. Уважението почита и смирението да са изпитания за търпението, за семейство Божието милост не избира. Щом родът около трапезата се спира, иконата в дома по стената поглежда, за да вдъхне всекимо чиста надежда. Чрез любов, уважение и милосърдие растат децата с вярва и любомъдрие. Любомъдрие.